Моя приятелка от няколко години живее с куче водач и двете вече са ставали герои на телевизионни репортажи и статии. Те са Галя и Ева и са отличен тандем. Тоест аз знам вече какво се случва горе-долу, когато кучето пристигне при своя ползвател. Но за процеса преди това и как всъщност се развива той достатъчно време в България, какви са бонусите и какво допринася той въобще за цялостното развитие на толерантността към различните, защото всъщност когато се захванеш с нещо такова, започваш да живееш малко нечи чужд живот или да мислиш за други хора, което те прави със сигурност по-добър, по-чувствителен и по-внимателен оттам нататък. По принцип, самото естество на подготовката на кучето водач крие в себе си точно тази формула, защото всеки професионален инструктор и целият екип, който обгрижва обучението на кучето водач като съпътстващи дейности, си дава сметка, че подготвя куче, което ще работи за някой друг. Всяка друга служебна дресура е освободена от това бреме. Значи, един полицай подготвя кучето, което ще работи с и за него, като полицейско куче. Един граничар прави същото с граничарското куче. Един планински спасител подготвя куче-спасител, с което самия той ще работи. Докато един инструктор на кучета водачи подготвя куче, което трябва да работи за някой друг, при това за сляп човек, който има ограничен контрол върху ситуацията и на улицата, и във връзка с поведението на кучето. Тоест, цялото обучение е подчинено на това да направиш кучето удобно и действащо с оглед безопасността на този сляп човек, отчитайки неговите дефицити и ограничения. Така че цялата ни работа всъщност е в услуга на другите в най-чист вид. И това започва от приемните семейства, които вършат 50% от нашата работа, казано честно, защото тяхната задача е да подготвят едно куче от двумесечна възраст, когато то е съвършено невинно бебе, и тепърва ще се срещат с предизвикателствата на живота, до 12-месечната му възраст да натрупа социален опит, да бъде здраво, да бъде щастливо и въпреки това управляемо и водимо, така че да има подходящия фундамент, върху който ние да започнем да градим специалното му обучение вече като водач на слепи хора. Тоест едно куче, което няма в опита си срещи с всички елементи на градската среда, което не умее да се държи дисциплинирано и послушно на обществени места, което се страхува да пътува в обществен транспорт или се държи неадекватно там. Дори да е прекрасно като екземпляр, дори да е прекрасно като характер, много трудно може да стане водач. Приемните семейства имат много важна роля в подготовката на едно куче водач. Те му дават, нека така се изразя, средното образование. Те правят възможно ние да го квалифицираме и да го направим дипломирано куче водач. Хората, които се хващат с това нещо, трябва да съзнават и съзнават на 100%, че това не е тяхното куче. Че вземат куче и изпълняват мисия. Че трябва да го отглеждат с любов, търпение, с следване на нашите изисквания и правила по начин такъв, че да издържи тестовете входните за специално обучение. И точно когато са постигнали всичкото това нещо, трябва да се разберат с кучето и да ни го върнат. Хората, които могат да се дистанцират от тази емоционална травма, могат да я надживеят, могат да я преодолеят, това са правилните хора. Освен това, тези хора получават от нас всичко необходимо за отглеждане на кучето като материално изражение. Храна, аксесуари, ветеринарни грижи, тренировъчни часове от професионалисти, но не получават нито стотинка за труда, времето, търпението и любовта, които инвестират. Така че те са 100% доброволци наистина. Обикновено това са хора, които са представители на така наречената средна класа или хора, които имат свободни професии, повече лично свободно време, които работят от вкъщи или могат да разчитат на плаващи ангажименти, защото отглеждането на едно такова служебно куче си иска постоянно внимание и контрол. Нашата идея е да има някой, който да следи поведението му вкъщи, който да насочва и изгражда домашните му навици, който да знае кога да каже не и кога да насърчи правилно поведение, който активно да взаимодейства с кучето, за да му изгради социалния опит, да го води навсякъде със себе си и така. Общо взето хората, които покриват тези
както разбирате, многобройни изисквания. Това са хората, които стават наши приемни стопани. Аз няма да твърдя, че ние от 100 пъти 100 оцелваме. Има хора, с които се разделяме, просто защото ние ги молим Тоест, не ги молим, а искаме да ни върнат кучето и прекратяваме договора, просто защото виждаме, че не се справят. Има хора, които след няколко месеца вдигат ръце и казват, не е това, което очаквахме и ни струва повече, отколкото си представяхме като време и като усилие. Това е част от работата, но по-голямата част от приемните семейства, слава Богу, са успешни, добри, сериозни и ние много им се чувстваме на финала, когато виждаме как са раздвоени. От една страна цялото им същество иска кучето им да успее и да издържи всички входни тестове, за да продължи да се обучава като водач. И егото в тях така, въпреки всичко писка, нали, ако отпадне, може и да ми го оставят. Така че и на тях не им е лесно, но се справят. Сериозните хора се справят наистина и са после много горди да проследят кариерата на гледаното от тях. На мен малко ми прилича на вид донорство и в този смисъл ще ви питам дали е позволено, след като бъде предадено кучето за по-нататъчно обучение и след това за подкрепа в живота на някой незрящ, дали хората, които са го отгледали от бебе, могат да го видят и след това, дали имат право на срещи, когато то вече порасне и работи? Отговорът е да. При известни условия, значи когато то вече работи при слепия човек, след като слепия човек си изгради дълбоката емоционална връзка с своето куче, ние го питаме дали е съгласен и обикновено хората са съгласни да направи среща и контакт с приемното семейство, което е отгледало неговото куче и в една голяма част от случаите те си стават вече приятели. Няма конфликт тук. Но до този момент, значи от мига, в който кучето бъде върнато при нас за входните тестове, до момента, в който поискаме разрешението на слепия човек за среща с приемните стопани могат да получават само информация по телефона. Като правило не разрешаваме контакти с кучето, просто за да не се фокусира емоционално кучето, да се съсредоточи само върху инструктора и върху работата си, а и за да не се разстроиват самите стопани. Технологията на обучителния процес при нас е такава, че непрекъснато на неравни интервали кучета се дипломират и отиват при слепи хора и структурите се освобождават и могат да започнат работа с следващото куче. Тоест едновременно такът два цикъла. Цикъла на специално обучение в училището и предаване на куче на сляп човек, т.е. обучение на слепия човек за работа и живот с кучето му, кучето напуска училището. Тогава инструктора, който е предал това куче, веднага започва работа с следващо, което или се изтегля от приемното семейство в този момент, или вече е изтеглено от приемното семейство и чака той да се освободи и да започне работа с него. Непрекъснато на пролет и на есен ние преглеждаме кучила, имаме и собствени кучила от собствени майки, поне един път годишно и от януари до януари имаме нужда от приемни семейства. Средногодишно изхранваме около 20-25 кучета в приемни семейства, като сериозна част от тях отпада, за съжаление, просто защото пълния пакет от качества на здравето и поведението, отговарящи за службата на водач, не можем да преценим чак на 12-месечна възраст, когато е оформен екземпляра и като поведение, и като физика. Тоест най-важните изследвания за здраве се правят тогава, приключва растежа на кучето, оформени са всичките му системи, опорно-двигателният му апарат също може да бъде проверен тогава и тогава се смята, че в общи линии вече е постигнат и окончателният поведенчески профил на кучето.